малък картонен куфар, намерен в мазето на стария театър Сфумато през 2012 година, лежаха 37 писма, написани с треперещ почерк. Всяко от тях започваше с думите «Простете ми». Полицията запечата кутията и я предаде на семейството, но един от служителите успя да прочете няколко реда преди това. Той разказва, че в едно от писмата Джоко Росич споменава име на човек, когото цяла България смяташе за негов най-близък приятел и спасител. В това писмо легендарният актьор не моли за прошка, той обвинява. Обвинява човека, който седеше до него на всяка премиера, който го прегръщаше пред камерите, който плака на погребението му по-силно от всички останали. Защо тези писма никога не видяха бял свят? Кой нареди да бъдат скрити в архивите на Националния театър, далеч от очите на журналистите и феновете? И най-важното, какво точно пишеше в онова проклето писмо, което служителят не успя да дочете до край, преди да му го изтръгнат от ръцете? Джоко Росич не беше просто актьор. Той беше символ на цяла епоха. Епоха, когато мъжете носеха шапки и говореха с чест, когато жените се влюбваха завинаги, а не за една нощ, когато театърът беше храм, а не бизнес. Роден в скромно семейство в София през 1938 година, той израсна сред улиците на Лозенец, където децата играеха футбол с парцалени топки, а вечерите минаваха в слушане на радиото. Баща му работеше в трамвайното депо, майка му шиеше дрехи за съседите. Нямаха пари за театър, но имаха нещо по-ценно – мечти. Малкият Джоко обичаше да се качва на масата в кухнята и да рецитира стихове на Вапцаров, докато майка му плаче от гордост, а баща му мълчаливо кима. Никой тогава не подозираше, че това дете с големите кафяви очи и разкъсаните панталони един ден ще стане най-обичаният актьор на нацията. Никой не знаеше, че същото това дете ще умре сам, изоставен и забравен, в студена болнична стая, където дори цветята до леглото бяха изсъхнали. Първата му роля на професионалната сцена беше през 1959 година. Малка, незначителна роля на селянин в пиесата «Под игото». Той имаше само 3 реплики, но ги изрече с такава сила и истина, че режисьорът Крикор Азарян седна в първия ред и заплака. След спектакъла Азарян го повика в гримьорната си и му каза нещо, което Джоко никога не забрави. Момче, ти не играеш, ти живееш на сцената. Това е дар, но и проклятие. Защото когато живееш толкова силно, умираш 2 пъти. Веднъж на сцената и веднъж в живота. Тези думи се оказаха пророчески. Джоко Росич наистина живееше всяка своя роля така. Сякаш тя е последната. Когато играеше Хамлет, той не спеше по 3 нощи, скитайки из нощна София и шепнейки монолози на луната. Когато играеше Отело, той се затваряше в гримьорната си и отказваше да говори с когото и да е, потапяйки се в ревността и гнева на героя. Колегите му го обичаха и се страхуваха от него едновременно. Обичаха го, защото беше талантлив и щедър. Страхуваха се, защото той виждаше истината. Истината за тяхната посредственост, за техните компромиси, за техните малки предателства. Но славата дойде с цена. През 60-те години на миналия век Джоко Росич стана любимец на режима. Партийните функционери обичаха да го канят на приеми, да се снимат с него, да го показват като доказателство за разцвета на социалистическата култура. Той ходеше на тези приеми, усмихваше се, вдигаше на здравици, но вътре нещо в него умираше всеки път. Приятелите му разказват, че след такива вечери той се прибираше вкъщи и седеше в тъмното, пиейки ракия и плачейки безшумно. Жена му, красивата Мария, се опитваше да го утеши, но той я отблъскваше. «Ти не разбираш», казваше той. «Аз съм продал душата си. Играя пред тях, усмихвам се на тях,
а те убиват всичко, което обичам. Мария не разбираше тогава. Тя разбра много по-късно, когато беше вече твърде късно, когато Джоко лежеше в болницата и никой от онези усмихнати функционери не дойде да го посети. Нито един. През 1972 година Джоко Росич получи най-голямата си роля, главната роля във филма «Балканският ковбой». Филмът разказваше историята на партизанин, който се бори срещу фашистите в планината. Но всъщност това беше история за свобода, за достойнство, за човека, който предпочита да умре прав, отколкото да живее на колене. Джоко вложи цялата си душа в тази роля. Той отказа дубльор за опасните сцени. Той сам язди коня през планинските пътеки. Той сам скачаше от скалите. По време на снимките той счупи 2 ребра, изкълчи рамо и едва не загуби окото си, когато клон го удари в лицето. Но той продължаваше. Режисьорът го молеше да спре, лекарите го заплашваха, че ще остане инвалид, но Джоко отказваше. Тази роля е моя живот, казваше той. Ако не я изиграя така както трябва, по-добре е да не съм се раждал. Филмът излезе на екран през 1973 година и стана най-гледаният български филм за всички времена. Хората гледаха по 5, по 10 пъти. Жените се влюбваха в Джоко, мъжете искаха да бъдат като него. Децата си играеха балкански ковбой из дворовете. Той стана национален герой. Но зад блясъка на славата се криеше нещо тъмно и страшно. Нещо, което малцина знаеха и за което никой не смееше да говори. В деня на премиерата на Балканският ковбой, когато цяла София тичаше към киносалоните, когато вестниците излизаха с заглавия «Роден е нов герой», в малък апартамент на улица Граф Игнатиев се случи нещо, което промени всичко. В този апартамент живееше човек, когото Джоко смяташе за свой брат. Човек, който беше до него от самото начало, който му беше помагал, съветвал го, вдигал го, когато падаше. Този човек се казваше Асен Киров и беше режисьор, продуцент и най-близък приятел на Джоко. Или поне така мислеха всички. В онази вечер, докато София празнуваше, Асен Киров седеше в апартамента си и подписваше документи. Документи, които даваха на него, а не на Джоко, правата върху филма. Документи, които правеха него, а не Джоко, собственик на всички бъдещи приходи. Документи, които бяха подписани с името на Джоко Росич, но с почерк, който не беше негов. Как е възможно това? Как най-близкият приятел може да стане най-големият предател? И защо Джоко мълча толкова години, докато Асен Киров ставаше все по-богат и влиятелен, а самият той тънеше все по-дълбоко в мрака? Има хора, които влизат в живота ти като спасители, а излизат като палачи. Асен Киров беше точно такъв човек. Когато Джоко Росич го срещна за първи път през 1958 година, Асен беше млад асистент-режисьор в Народния театър, амбициозен, харизматичен, с бляскави очи и усмивка, която караше хората да му вярват. Джоко тогава беше никой. Студент в театралното училище, без пари, без връзки, без бъдеще. Асен го забеляза на една проба и му каза: «Ти имаш нещо, което другите нямат. Ако ми се довериш, ще те направя звезда». Джоко му се довери. Това беше най-голямата грешка в живота му. Но тогава той не знаеше. Тогава той виждаше в Асен само доброто. Виждаше човека, който му даваше роли, когато другите го отхвърляха. Виждаше човека, който го канеше на вечеря, когато нямаше пари за хляб. Виждаше човека, който вярваше в него, когато дори собствената му майка се съмняваше. Асен Киров стана негов ментор, негов приятел, негов брат. Или поне така изглеждаше отвън. Истината беше много по-мрачна. Асен Киров не обичаше Джоко. Той го използваше. Той виждаше в младия актьор
Не човек, а инструмент, средство за постигане на собствените му амбиции. Всяка роля, която даваше на Джоко, всяка похвала, всяко приятелско докосване беше част от дългосрочен план. План, който щеше да направи Асен Киров богат и могъщ, а Джоко Росич зависим и безпомощен. Първата стъпка в този план беше изолацията. Асен постепенно отдалечаваше Джоко от другите актьори, от старите му приятели, дори от семейството му. Той го убеждаваше, че другите са завистливи, че не го разбират, че само той, Асен, е истинският му приятел. «Виждаш ли как те гледат?» шепнеше Асен в ухото на Джоко след репетициите. «Те те мразят, защото си по-добър от тях. Не им вярвай. Вярвай само на мен». И Джоко вярваше. Той се отдалечаваше от колегите си, спираше да ходи на семейни събирания, прекарваше все повече време само с Асен. Той не разбираше, че капанът се затваря. Втората стъпка беше финансовата зависимост. През 1964 година Асен Киров предложи на Джоко да подпише договор. Договор, който според него щеше да защити интересите на актьора. Джоко не прочете внимателно договора. Той вярваше на Асен. Подписа. Този договор даваше на Асен Киров пълен контрол върху кариерата на Джоко Росич. Всяка роля, всяко участие, всяко интервю трябваше да минава през Асен. И най-важното, всички хонорари се изплащаха не на Джоко, а на фирма, собственост на Асен Киров, която след това разпределяше парите. Разбира се, Джоко получаваше пари, достатъчно за да живее прилично, но недостатъчно за да стане независим. Останалото отиваше в джобовете на Асен. Години наред Джоко Росич работеше като роб, докато Асен Киров ставаше милионер. Но Джоко не знаеше. Той мислеше, че просто актьорите не печелят много. Той мислеше, че Асен също е беден. Той не знаеше, че неговият брат си купува вили и коли, докато той самият живее в тесен апартамент с течаща тоалетна. Третата стъпка беше най-жестоката – емоционалната манипулация. Асен Киров знаеше, че Джоко е чувствителен, раним, склонен към депресия. И той използваше това. Когато Джоко играеше добре, Асен го хвалеше умерено, сякаш това беше нещо обичайно. Но когато Джоко допускаше и най-малката грешка, Асен го унищожаваше с критики. Това ли беше? Казваше той с разочарование в гласа. Аз вярвах в теб, Джоко. Мислех, че си различен, но може би се лъжех. Тези думи разкъсваха Джоко отвътре. Той се стараеше още повече. Работеше до изтощение, жертваше здравето си, семейството си, живота си, само за да чуе от Асен. Добре, това беше по-добре. Но похвалата никога не идваше. Винаги имаше нещо, което не беше достатъчно добро. Винаги имаше причина Джоко да се чувства виновен, недостатъчен, зависим от одобрението на Асен. Това беше класическа психологическа манипулация. Разрушаваш самочувствието на човека, за да го направиш зависим от теб. И работеше перфектно. През 1971 година Джоко Росич се ожени за Мария, красива, интелигентна жена, която работеше като учителка по литература. Тя беше първият човек от години, който виждаше Джоко не като актьор, а като човек. Тя го обичаше истински, безусловно, без да иска нищо в замяна. За първи път от много време Джоко се почувства щастлив. Но Асен Киров не можеше да позволи това. Щастливият Джоко беше независим Джоко, а независимият Джоко беше безполезен за плановете на Асен. Затова той започна да отравя брака отвътре. Той казваше на Джоко, че Мария не го разбира, че тя е обикновена жена, която не може да оцени неговия талант. Той организираше репетиции и снимки в неудобни часове, за да няма време Джоко да прекарва с жена си.
Той дори разпространяваше слухове, че Мария го изневерява, макар че това беше абсолютна лъжа. Мария се опитваше да се бори. Тя виждаше какво прави Асен и се опитваше да отвори очите на Джоко. Но Джоко не я слушаше. Ти не разбираш, казваше той. Асен е моят приятел. Той ме направи това, което съм. Мария плачеше, молеше, заплашваше, че ще го напусне. Но Джоко не можеше да избира между нея и Асен. Или по-точно, той избра Асен. Защото Асен беше не просто приятел. Асен беше наркотикът, от който Джоко беше зависим. През 1972 година, точно преди снимките на Балканският ковбой, Мария роди дъщеря. Джоко не беше в болницата. Той беше на среща с Асен, обсъждайки договора за филма. Когато най-накрая дойде да види бебето, Мария го погледна с очи, пълни с сълзи и разочарование. Ти избра него вместо нас, каза тя тихо. Джоко не отговори, защото тя беше права. Той наистина беше избрал Асен. И това беше началото на края. Мария се опита да издържи още 2 години, но през 1974 тя взе детето и си тръгна. Джоко не се опита да я задържи. Той беше твърде заед с снимки, с премиери, с интервюта. Твърде заед да прави Асен Киров богат. Години по-късно, когато Джоко лежеше в болницата, той помоли някой да извика Мария. Тя дойде, седна до леглото му, хвана ръката му и плака. Защо не ме чу тогава? Попита тя. Защо не разбра, че той те унищожаваше? Джоко я погледна с изгаснали очи и прошепна. Разбрах. Но беше твърде късно. Но най-страшното предателство на Асен Киров не беше финансовото, не беше емоционалното. Най-страшното предателство беше това, което той направи през 1978 година, когато Джоко Росич беше на върха на славата си. В онази година Джоко получи покана да играе в съвместна продукция с френски режисьор. Роля, която можеше да го направи международна звезда, да му отвори врати към Европа, да му даде свобода. Джоко беше развълнуван като дете. Той разказа на Асен за поканата и очакваше приятелят му да се зарадва. Но Асен не се зарадва. Асен се уплаши. Защото ако Джоко отиде в Париж, ако стане международна звезда, той няма да се нуждае повече от Асен Киров. Той ще разбере истината за договорите, за парите, за манипулациите. Той ще се освободи. И Асен не можеше да позволи това. Затова той направи нещо чудовищно. Той отиде при френския продуцент и му каза, че Джоко Росич е алкохолик, че е ненадежден, че има психически проблеми. Той показа фалшиви медицински документи, подправени свидетелства, измислени истории. Французинът се уплаши и оттегли поканата. Джоко никога не разбра защо. Той мислеше, че просто не е бил достатъчно добър. Той се обвиняваше, потъваше в депресия, пиеше, за да заглуши болката. А Асен Киров седеше до него, галеше го по рамото и казваше: „Не се притеснявай, приятелю. Ти не се нуждаеш от тях. Ти си наш български герой. Ти си мой брат.“ И Джоко вярваше, защото нямаше друг избор, защото Асен беше всичко, което му беше останало. Но имаше хора, които знаеха истината. Имаше хора, които виждаха какво прави Асен Киров и мълчаха от страх или от користолюбие. Един от тях беше Иван Стоянов, стар актьор от Народния театър, който работеше с Джоко от самото начало. Иван виждаше как Асен манипулира младия актьор. Виждаше как го изолира, как го използва. И през 1980 година, когато Иван вече беше на смъртно легло, той реши да проговори. Той извика журналист и му разказа всичко. За договорите, за парите, за френската продукция, за манипулациите. Журналистът записа всичко на диктофон, но статията никога не излезе. Защото на следващия ден диктофонът изчезна от офиса на вестника, а журналистът получи анонимно обаждане с заплаха.
Ако публикуваш нещо за Асен Киров, ще съжаляваш. Той не публикува. Иван Стоянов умря седмица по-късно, унасяйки истината в гроба си. Или поне така мислеха всички. Защото преди да умре, Иван написа писмо до Джоко, писмо, в което разказваше всичко. Но това писмо никога не стигна до Джоко. То беше прихванато от човек, който работеше в болницата. Човек, който беше платен от Асен Киров да следи всичко, което се случва около Джоко Росич. Къде е това писмо сега? Съществува ли изобщо? И ако съществува, какво още пише в него? През 1989 година, когато Берлинската стена падна и комунизмът се срути, Джоко Росич беше на 51 години. Той все още беше известен, все още беше обичан, но вече не беше звездата, която беше някога. Младите хора гледаха нови филми, слушаха нова музика, имаха нови герои. Джоко принадлежеше на миналото. И миналото не плаща сметките. Парите, които Асен Киров му даваше, ставаха все по-малко. Времената са трудни, казваше Асен. Няма пари за култура. Трябва да затегнем коланите. Но Асен не затягаше коланите. Асен си купи нова вила на морето, нова кола, нов костюм. Докато Джоко живееше в същия стар апартамент, с течаща тоалетна и счупени прозорци. Докато Джоко ядеше хляб с луканка, защото нямаше пари за месо. Докато Джоко се будеше нощем от студ, защото нямаше пари за отопление. Но той все още вярваше на Асен, защото Асен беше всичко, което му беше останало. Защото без Асен той беше нищо. През 1992 година Джоко Росич получи диагноза, която промени всичко. Рак на белия дроб. Лекарите казаха, че има шанс, ако започне лечение веднага. Но лечението беше скъпо. Много скъпо. Джоко отиде при Асен и го помоли за помощ. Асен, моля те, каза той. Аз работих цял живот. Направих те богат. Сега се нуждая от теб. Помогни ми. Асен го погледна дълго, мълчаливо. После въздъхна и каза: Джоко, разбираш ли колко струва това лечение? Аз не съм банка. Аз също имам проблеми, но ще видя какво мога да направя. Той не направи нищо. Дни минаваха, седмици минаваха, а Асен не се обаждаше. Джоко му звънеше, но Асен не вдигаше. Джоко отиваше в офиса му, но секретарката казваше, че Асен е зает. Джоко чакаше на улицата пред офиса, но Асен излизаше през задната врата. Най-близкият приятел, братът, спасителят, изчезна. Сякаш Джоко Росич никога не беше съществувал. Но имаше един човек, който не изчезна. Един човек, който дойде при Джоко в най-тъмния му час. Този човек се казваше Петър Димитров и беше млад журналист, който работеше за малък независим вестник. Петър отдавна следеше историята на Джоко Росич и Асен Киров. Той подозираше, че нещо не е наред, но нямаше доказателства. Когато чу за болестта на Джоко, той отиде при него и му каза: Господин Росич, аз знам, че Асен Киров ви е предал. Аз знам, че той ви е откраднал милиони. Ако ми разкажете истината, аз ще я публикувам. Ще разкрия кой е той наистина. Джоко го погледна с уморени очи и поклати глава. Не мога, каза той. Ако го направя, ще загубя всичко. Той има договорите, той има адвокатите. Той ще ме унищожи. Петър не се предаде. Той започна собствено разследване. Той говори с бивши служители на Асен Киров, с актьори, с счетоводители. Той събра документи, записи, свидетелства. И през 1993 година той публикува статия с заглавие «Как Асен Киров открадна живота на Джоко Росич». Статията беше бомба. Тя разкриваше всичко – договорите, парите, манипулациите, предателството. Но вместо да се разгневи, обществото мълча. Защото Асен Киров беше могъщ. Той имаше връзки, имаше пари, имаше власт. Той подаде дело срещу вестника за клевета. Той плати на адвокати,
на съдии, на журналисти, за да заглушат скандала. Той се появи по телевизията с насълзени очи и каза: „Джоко е мой брат. Аз го обичам. Тези обвинения са лъжи, разпространявани от хора, които искат да ни разделят.“ И хората му повярваха, защото Асен Киров беше добър актьор. По-добър дори от Джоко. Той играеше ролята на предания приятел толкова убедително, че дори самият Джоко понякога се съмняваше в собствените си спомени. Петър Димитров загуби делото. Вестникът фалира. Петър остана без работа, без пари, без бъдеще. Но той не съжаляваше. „Поне опитах“, каза той на Джоко, когато го посети в болницата. „Поне хората знаят истината, дори ако не искат да я повярват.“ Джоко го хвана за ръката и прошепна: „Благодаря ти. Ти си единственият, който не ме изостави.“ През 1994 година здравето на Джоко Росич се влоши драстично. Той вече не можеше да ходи, не можеше да диша без кислород, не можеше да говори без да се задушава. Лекарите казаха, че му остават месеци, може би седмици. Джоко помоли болницата да извика Асен Киров. Той искаше да го види един последен път, да чуе обяснение, да разбере защо. Болницата се обади на Асен. Той обеща, че ще дойде, но не дойде. Ден след ден Джоко лежеше в леглото и гледаше към вратата, чакайки Асен да влезе. Но вратата оставаше затворена. Медицинските сестри плачеха, когато го виждаха така. Великият Джоко Росич, балканският ковбой, героят на нацията, лежеше сам в студена болнична стая и чакаше човек, който никога нямаше да дойде. През нощта на 23 ноември 1994 година в стаята на Джоко влезе непознат човек. Той беше облечен в тъмен костюм, носеше черна чанта и имаше студени, безизразни очи. Медицинската сестра, която беше на дежурство, каза, че мъжът се представи като стар приятел и поиска да остане насаме с Джоко. Тя се поколеба, но мъжът й даде пари, много пари, и тя излезе. Какво се случи в онази стая през следващите 30 минути? Никой не знае. Медицинската сестра чу само приглушени гласове, после тишина. Когато влезе обратно, непознатият беше изчезнал. А Джоко лежеше в леглото с широко отворени очи, гледайки тавана. Той не говореше, не мигаше, не реагираше. Сякаш беше видял нещо толкова страшно, че душата му беше напуснала тялото му, преди то да спре да диша. Джоко Росич почина на следващата сутрин на 24 ноември 1994 година. Официалната причина за смъртта беше дихателна недостатъчност вследствие на рак. Но медицинската сестра, която беше на дежурство онази нощ, никога не повярва на тази версия. Тя разказва, че когато влезе в стаята, след като непознатият си тръгна, тя видя нещо странно. На масичката до леглото имаше малка стъклена ампула, празна. Тя я взе и я скри в джоба си, защото нещо в нея и се стори подозрително. По-късно тя я занесе на приятел, който работеше в лаборатория, и го помоли да я анализира. Резултатът беше шокиращ. В ампулата имаше следи от калиев хлорид, вещество, което причинява сърдечен арест и е почти невъзможно да се открие при аутопсия. Медицинската сестра отиде при полицията и разказа всичко. Но полицията не я изслуша. Те казаха, че тя е объркана от стреса, че измисля неща, че трябва да се успокои. Тя опита да отиде при журналисти, но никой не искаше да публикува историята й, защото Асен Киров беше могъщ и защото мъртвите не могат да говорят. Но ампулата все още съществува. Медицинската сестра я пази в малка кутия, скрита в дома й. Тя казва, че един ден истината ще излезе наяве. Един ден някой ще повярва. Но този ден все още не е дошъл. На погребението на Джоко Росич дойдоха хиляди хора. Те плачеха, носеха цветя, пееха песни. Асен Киров беше там, разбира се.
Той седеше на първия ред, до празното място, където трябваше да седи семейството, но семейство нямаше, защото Мария и дъщеря му не дойдоха. Асен плачеше по-силно от всички. Той произнесе реч, в която наричаше Джоко «Мой брат, моя душа, моето всичко». Той каза, че светът загуби велик артист, а аз загубих най-близкия си човек. Хората вярваха. Хората го съжаляваха. Никой не знаеше, че в джоба на Асен Киров имаше ключ от апартамента на Джоко, който той беше взел още преди погребението. Никой не знаеше, че същата вечер Асен отиде в апартамента и претърси всяка стая, всяко чекмедже, всяка кутия, търсейки нещо, търсейки писмата. Онези 37 писма, които Джоко беше написал в последните си месеци, писма, в които разказваше истината, в които обвиняваше, в които молеше за справедливост. Асен намери писмата. Той ги прочете едно по едно, с треперещи ръце и бледо лице. После ги сложи в чантата си и си тръгна. Никой не го видя. Никой не знаеше. Но имаше един човек, който подозираше. Петър Димитров, младият журналист, който беше загубил всичко, опитвайки се да разкрие истината. Той следеше Асен Киров от разстояние. Той видя как Асен влезе в апартамента, как излезе с пълна чанта, как се огледа нервно наоколо. И Петър разбра. Разбра, че доказателствата са изчезнали. Разбра, че истината е погребана заедно с Джоко. Но той не се предаде. Той продължи да търси, да разследва, да събира парчета от пъзела. И може би един ден той ще намери отговорите. Може би един ден той ще разкрие кой наистина уби Джоко Росич. Защото Джоко не умря от рак. Джоко умря от предателство. В малък нотариален офис на улица Раковски, скрит между бакалия и обувен магазин, през пролетта на 1995 година се случи нещо, което трябваше да остане тайна завинаги. Нотариусът Стефан Георгиев, педантичен мъж на 58 години, който водеше всички документи на Асен Киров от началото на 80-те, седеше зад бюрото си и разглеждаше папка с надпис «Росич поверително». В тази папка имаше всички договори между Джоко и Асен. Всички онези документи, които правеха Асен собственик на всичко, което Джоко беше създал. Но имаше и друго. Имаше документ, датиран 7 дни преди смъртта на Джоко. Документ, който никога не беше регистриран официално. Документ, който беше подписан с името на Джоко Росич, но с почерк толкова различен от оригиналния, че дори дете щеше да разбере, че е фалшификат. Този документ прехвърляше всички права върху филма «Балканският ковбой» и всички бъдещи приходи от него на Асен Киров задна дата, сякаш Джоко доброволно се беше отказал от всичко ден преди да умре. Стефан Георгиев знаеше, че това е престъпление. Той знаеше, че трябва да отиде в полицията. Но той също знаеше, че Асен Киров не прощава предателство. Затова той направи нещо друго. Той направи копие на документа, скри го в личния си сейф и зачака. Зачака правилния момент. Правилния човек. Правилната цена. Защото Стефан Георгиев не беше герой. Той беше просто човек, който искаше да оцелее в свят, където истината струва по-малко от мълчанието. През лятото на 1995 година Асен Киров вече беше един от най-богатите хора в България. Той притежаваше продуцентска компания, киносалони, дялове в телевизионни канали. Той живееше в огромна вила в Бояна, возеше се в черен Мерцедес с тъмни стъкла, носеше костюми от Милано. Хората го спираха на улицата, молеха го за автографи, наричаха го спасителя на българското кино. Той се усмихваше, раздаваше визитки, обещаваше роли на млади актьори, които никога нямаше да получат. Той беше станал това, което винаги беше искал да бъде – могъщ, уважаван, неприкосновен. Но имаше нещо, което го тормозеше, нещо, което не го оставяше да спи нощем.
Онези 37 писма, които беше откраднал от апартамента на Джоко. Той ги беше прочел десетки пъти, търсейки нещо, име, дата, улика, която можеше да го свърже с онова, което се беше случило в болничната стая. Но Джоко беше бил внимателен. Той беше писал с намеци, с метафори, с недомлъвки. Сякаш знаеше, че писмата може да попаднат в грешни ръце. Сякаш знаеше, че дори мъртъв трябва да пази тайните си. Асен реши, че писмата трябва да изчезнат завинаги. Но как да ги унищожи, без да остави следа? Как да бъде сигурен, че няма копия, няма свидетели, няма начин истината да излезе наяве? През есента на 1995 година в София се появи жена, която никой не познаваше. Тя се казваше Елена Маркова и твърдеше, че е била любовница на Джоко Росич през последните 5 години от живота му. Тя дойде в офиса на Асен Киров без предизвестие, седна срещу него и каза: „Знам какво направихте. Джоко ми разказа всичко. Той ми даде копия от писмата. Ако не ми платите, ще ги предам на полицията.“ Асен я погледна дълго, изучавайки лицето й, красиво, но изморено, с бръчки около очите и горчивина в устните. Той се усмихна. „Колко искате?“ попита той спокойно. Елена каза сума, която беше огромна за обикновен човек, но смешна за Асен Киров. Той извади чекова книжка, написа сумата, подаде и чека. „Това е за мълчанието ви“, каза той. „Ако някога проговорите, ще съжалявате.“ Елена взе чека, стана и си тръгна. Но преди да излезе, тя се обърна и каза нещо, което накара Асен да побледнее. „Джоко не ви мразеше, знаете ли? Той ви съжаляваше. Казваше, че сте най-самотният човек, когото е познавал.“ После излезе. Асен седя неподвижно дълго време след това, гледайки празната врата. Думите на Елена го бяха ударили по-силно от всяко обвинение, от всяка заплаха, защото бяха истина. Той наистина беше самотен. Той имаше пари, власт, слава, но нямаше нито един човек, който да го обича истински. Нито един човек, който да седне до него и да каже: „Добре дошъл у дома.“ Той беше построил империя върху лъжи и предателство. И сега тази империя беше неговият затвор. Но Асен Киров не беше човек, който да се отказва лесно. Той нае частен детектив да проследи Елена Маркова, да разбере кой е тя наистина, откъде идва, какво знае. Детективът се върна след 2 седмици с доклад, който промени всичко. Елена Маркова не беше любовница на Джоко Росич. Тя беше актриса, която никога не беше получила голяма роля, която беше прекарала живота си в малки театри и евтини филми, която беше устаряла и забравена. Тя беше измислила цялата история, надявайки се да извлече пари от Асен. Нямаше писма, нямаше доказателства, нямаше нищо. Асен трябваше да се почувства облегчен, но вместо това той се почувства празен, защото разбра нещо страшно, че дори измислените истории за Джоко звучаха по-истински от неговите собствени лъжи. Че дори непозната жена, която никога не беше познавала Джоко, можеше да говори за него с повече любов и уважение, отколкото той, най-близкият му приятел. Асен седна в тъмния си кабинет, наля си чаша уиски и за първи път от години заплака. Не от съжаление, не от вина, а от осъзнаването, че е станал точно това, което винаги се е страхувал да стане. Чудовище, което никой не обича и всички се страхуват. През зимата на 1996 година Петър Димитров, младият журналист, който беше загубил всичко в опита си да разкрие истината за Джоко Росич, получи странно обаждане. Непознат мъжки глас му каза: „Ако искаш да знаеш истината за Джоко, ела утре вечер в парк Борисова градина, до старата чешма. Ела сам. Не казвай на никого.“ После затвори. Петър знаеше, че това може да е капан,
Знаеше, че Асен Киров е способен на всичко. Но той също знаеше, че това може да е единственият му шанс да научи истината. Затова отиде. Беше студена февруарска вечер. Паркът беше пуст. Само вятърът шумолеше в голите клони на дърветата. Петър чакаше до чешмата, тръпнейки от студ и страх. После видя сянка, приближаваща се бавно. Беше мъж на средна възраст, облечен в дълго палто и шапка, която скриваше лицето му. Той спря на няколко метра разстояние и каза тихо: „Аз съм Стефан Георгиев. Аз съм нотариусът на Асен Киров и имам нещо, което трябва да видиш.“ Той извади плик от джоба си и го подаде на Петър. Това е копие на фалшифициран документ. Доказателство, че Асен Киров е откраднал всичко от Джоко Росич. Публикувай го. Разкажи истината, но не споменавай моето име. Ако разберат, че съм аз, ще ме убият. После се обърна и изчезна в тъмнината, преди Петър да успее да каже нещо. Петър отвори плика с треперещи ръце. Вътре имаше документ. Точно такъв, какъвто Стефан беше описал. Фалшифициран подпис, задна дата, престъпление, написано черно на бяло. Това беше бомбата, която Петър беше търсил години наред. Това беше доказателството, което можеше да свали Асен Киров от трона му. Но Петър не беше наивен. Той знаеше, че един документ не е достатъчен. Той знаеше, че Асен ще го атакува с армия от адвокати, ще го обвини във фалшификация, ще го унищожи. Той се нуждаеше от повече. Нуждаеше се от свидетели, от други доказателства, от хора, които да потвърдят истината. И той започна да търси. Той говори с бивши служители на Асен, с актьори, с режисьори, с всеки, който беше работил с Джоко Росич. Повечето отказваха да говорят. Страхуваха се. Но имаше няколко души, които бяха достатъчно стари, достатъчно болни или достатъчно гневни, за да проговорят. Един от тях беше Васил Петров, оператор, който беше снимал „Балканският ковбой“. Васил разказа на Петър нещо, което никой не знаеше. Разказа му, че по време на снимките Асен Киров беше карал Джоко да работи в нечовешки условия. Без почивка, без медицинска помощ, без грижа за безопасността му. Разказа му, че когато Джоко счупи ребрата си, Асен не извика линейка. Той му даде болко успокояващи и го накара да продължи да снима. Той го третираше като кон, каза Васил с треперещ глас. Като животно, което трябва да работи, докато не падне мъртво. И когато Джоко най-накрая падна, Асен просто го изхвърли и си намери нов кон. Петър записа всичко. Той събра показания, документи, снимки, записи. Той работеше ден и нощ, забравяйки за сън, за храна, за всичко, освен за истината. И през пролетта на 1997 година той публикува статия. Не в голям вестник, защото големите вестници отказваха да я публикуват, а в малко независимо издание, което нямаше нищо да губи. Статията се казваше „Как Асен Киров уби Джоко Росич“. Тя разказваше всичко. За договорите, за парите, за манипулациите, за фалшифицирания документ, за нечовешките условия на снимачната площадка. Тя беше дълга, подробна, пълна с факти и доказателства. И тя беше бомба. Хората я четяха и не вярваха. Четяха я отново и започваха да се съмняват. Четяха я трети път и започваха да разбират. Асен Киров не беше героят, за когото го смятаха. Той беше чудовище, което се беше крило зад усмивка и сълзи. Но дали беше твърде късно за справедливост? Дали Асен Киров беше твърде могъщ, за да бъде свален? И дали някой изобщо се интересуваше от истината за един мъртъв актьор, когато имаше толкова много живи проблеми? В луксозен ресторант в центъра на София, където една вечеря струваше колкото месечната заплата на учител, Асен Киров седеше на любимата си маса в ъгъла и четеше статията на Петър Димитров за трети път. Ръцете му не трепереха.
Лицето му не издаваше емоция. Той беше научил да контролира тялото си, да крие страха, гнева, паниката. Но вътре нещо се чупеше, защото той знаеше, че този път е различно. Този път Петър имаше доказателства. Този път хората започваха да задават въпроси. Този път стените, които беше построил около себе си, от лъжи и заплахи, започваха да се пукат. Той изгъна вестника, остави го на масата и извика келнера. «Донеси ми телефона», каза той тихо. Келнерът донесе безжичен телефон, лукс за онова време, и Асен набра номер, който знаеше наизуст. Номер, който звънеше в офис без табела, в сграда без име, където работеха хора, които решаваха проблеми по начини, за които обикновените граждани не искаха да знаят. Мъжки глас отговори след второто позвъняване. «Да, имам проблем», каза Асен. «Млад журналист, казва се Петър Димитров. Трябва да млъкне». «Колко сериозно?» «Много. Ще струва. Не ме интересува». «Добре, ще се погрижим». После затвориха. Асен остави телефона на масата, наля си чаша червено вино и я изпи бавно, гледайки как хората около него се смеят, разговарят, живеят животи, в които най-голямата грижа е какво да поръчат за десерт. Той ги завиждаше. Завиждаше им простотата, невинността, способността да бъдат щастливи, без да носят тежестта на престъпления, които никога няма да бъдат забравени. Но Петър Димитров не беше лесна цел. Той беше млад, но не беше глупав. Той знаеше, че публикуването на статията го прави мишена. Затова той беше взел предпазни мерки. Той беше направил копия на всички документи и ги беше разпределил на различни места. При приятели, в банкови сейфове, дори при адвокат с инструкции да ги публикува, ако нещо му се случи. Той беше казал на хора, на които вярваше, къде се намира, какво прави, с кого се среща. Той не излизаше сам нощем, не пиеше с непознати, не се качваше в коли, които не познаваше. Той беше параноичен, но параноята го поддържаше жив. През лятото на 1997 година той получи още едно обаждане, този път от жена, която се представи като приятелка на Джоко. Тя каза, че има нещо важно да му покаже, нещо, което ще разкрие цялата истина. Тя го помоли да се срещнат в малко кафене на улица Витуша. Петър се поколеба. Всичко в това обаждане крещеше капан. Но любопитството беше по-силно от страха. Той отиде, но не сам. Той помоли приятел да седне на съседна маса и да наблюдава. Жената дойде точно на време, около 40 години, елегантно облечена, с тъжни очи и нервни ръце. Тя седна срещу него и каза тихо: «Аз съм Мария, бившата съпруга на Джоко». Петър я погледна изненадан. Той знаеше за Мария, знаеше, че тя беше напуснала Джоко години преди смъртта му, че не беше дошла на погребението, че беше изчезнала от обществения живот. Но не знаеше защо. Сега тя седеше пред него, по-възрастна, по-изморена, но все още красива, все още с онази достоинство, която я беше направила кралица на сърцето на Джоко. «Защо дойдохте?» попита Петър. «Защото прочетох статията ви», отговори тя. «И защото съм мълчала твърде дълго». Тя извади от чантата си малък тефтер, стар, износен с пожълтели страници. «Това е дневникът на Джоко», каза тя. Той го водеше от 1970 до 1982 година. После спря. Каза, че не може повече да пише, защото думите го боли повече от мълчанието. Но това, което е написал тук, е достатъчно. Достатъчно, за да разберете какво му направи Асен Киров. Достатъчно, за да разберете защо аз го напуснах. Не защото не го обичах, а защото не можех да гледам как той се саморазрушава заради човек, който го мразеше. Тя подаде тефтера на Петър. «Публикувайте го.
Нека хората знаят истината. Нека дъщеря ми знае, че баща й не беше слаб. Той беше манипулиран от дявол с човешко лице. Петър взе тефтера с треперещи ръце. Той го отвори на случайна страница и прочете. Днес Асен ми каза, че съм безполезен без него. Каза, че ако го напусна, никой няма да ме иска. Каза, че съм стар, изтощен, забравен. И аз му повярвах. Защото когато чуваш нещо достатъчно пъти, то става истина, дори когато знаеш, че е лъжа. Петър затвори тефтера и погледна Мария. Защо чакахте толкова дълго? Попита той. Защото се страхувах, отговори тя. Страхувах се за дъщеря си, за себе си, за всички, които обичам. Асен Киров е опасен човек. Той унищожава всеки, който застава на пътя му. Но сега съм стара. Дъщеря ми е пораснала. И аз съм уморена от страха. Уморена от мълчанието. Уморена от това да гледам как човекът, който уби съпруга ми, живее в лукс и слава, докато спомените за Джоко избледняват. Тя стана, взе чантата си и каза: публикувайте дневника. Разкажете истината. Но бъдете внимателни. Асен Киров не прощава. После излезе, оставяйки Петър сам с тефтера, който тежеше повече от всички документи, които беше събирал години наред. Петър прочете дневника от корица до корица същата нощ. Той седя в малкия си апартамент, пиейки студено кафе и плачейки на някои страници, защото дневникът не беше просто списък с факти и дати. Той беше крик на душа, която умираше бавно, ден след ден, година след година. Джоко пишеше за самотата, за страха, за чувството, че е затворен в клетка, която сам е построил. Пишеше за моментите, когато искаше да избяга, но не можеше, защото Асен го беше убедил, че без него е нищо. Пишеше за нощите, когато седеше сам в тъмното и си мислеше за смъртта, не като за край, а като за освобождение. Пишеше за Мария, за дъщеря си, за живота, който можеше да има, ако беше имал смелостта да каже «не» на Асен Киров. И пишеше за вината. Вината, че е позволил на Асен да го унищожи. Вината, че е изоставил семейството си. Вината, че е бил слаб, когато трябваше да бъде силен. Последната страница на дневника беше датирана на 3 януари 1982 година. Там пишеше само едно изречение. Днес разбрах, че съм продал душата си и не знам дали някога ще мога да я изкупя обратно. Петър затвори дневника и седя дълго време в тишината, чувствайки как гневът расте в него. Гняв към Асен Киров, към системата, която го беше защитавала, към обществото, което беше избрало да вярва на лъжите вместо на истината. През есента на 1997 година Петър Димитров публикува втора статия. Този път с откази от дневника на Джоко Росич. Статията се казваше «Последните думи на Джоко Росич, дневникът, който Асен Киров не искаше да видите». Тя беше още по-мощна от първата. Защото този път не бяха само факти и документи. Бяха думи, написани от самия Джоко. Думи, които разкриваха болката, страданието, манипулацията. Хората я четяха и плачеха. Четяха я и се гневяха. Четяха я и започваха да разбират, че Джоко Росич не беше просто актьор, който беше умрял от рак. Той беше жертва на система, която използваше таланта като стока и изхвърляше хората, когато вече не бяха полезни. Статията стана сензация. Телевизиите започнаха да говорят за нея. Радиостанциите я обсъждаха. Хората я споделяха. И за първи път Асен Киров почувства, че губи контрол. Той се опита да атакува. Подаде дела за клевета, плати на адвокати, заплаши свидетели. Но този път не проработи. Защото този път хората бяха видели истината с очите си. Видели я в думите на Джоко, в болката на Мария, в доказателствата на Петър. И истината беше по-силна от парите, от властта, от страха. Но дали беше достатъчно силна,
за да свали Асен Киров. Дали справедливостта можеше да победи в свят, където правилата се пишеха от богатите и могъщите? И дали Петър Димитров щеше да оцелее достатъчно дълго, за да види края на тази история? В студена сутрин на 15 ноември 1997 година Петър Димитров се събуди от силно чукане на вратата. Той погледна часовника. Беше 6 сутринта. Сърцето му заби силно. Никой не идва на гости в 6 сутринта, освен ако не носи лоши новини. Той стана от леглото, облече се бързо и отиде до вратата. «Кой е?» попита той, без да отваря. «Полиция. Отворете». Петър отвори вратата и видя 3 мъже в униформи и един в цивилно облекло. Детектив с уморено лице и студени очи. «Петър Димитров?» попита детективът. «Да. Трябва да дойдете с нас. Имаме въпроси относно статиите, които сте публикували». «Какви въпроси?» «Обвинения за клевета, фалшификация на документи и разпространение на лъжлива информация. Господин Асен Киров е подал официална жалба. Петър знаеше, че това ще се случи. Знаеше, че Асен няма да се предаде без бой, но не очакваше, че ще дойдат толкова рано, толкова агресивно. Имам право на адвокат», каза той. «Разбира се», отговори детективът с усмивка, която не достигаше до очите му. «Можете да се обадите от участъка». Те го заведоха в полицейска кола и го откараха в централния участък. Там го оставиха в малка стая без прозорци, с една маса и 2 стола. Той седя там часове, чакайки, нервничайки, питайки се дали това е началото на края. Най-накрая детективът влезе, седна срещу него и сложи на масата дебела папка. «Господин Димитров», каза той, «вие сте в сериозни неприятности. Господин Киров твърди, че сте фалшифицирали документи, че сте подкупили свидетели, че сте разпространили лъжи с цел да унищожите репутацията му. Той има адвокати, има доказателства, има свидетели. Какво имате вие?» Петър го погледна право в очите. «Имам истината», каза той тихо. Детективът се усмихна горчиво. «Истината не е доказателство в съда, младежо. Истината е това, което съдията реши да повярва. И съдиите обичат хората с пари и власт». «Тогава защо ме разпитвате?» попита Петър. «Защо не ме арестувате веднага?» Детективът въздъхна и се облегна назад на стола. «Защото аз не съм сигурен, че Асен Киров казва истината», призна той. «Аз съм полицай от 25 години. Виждал съм много лъжци. И Асен Киров ми мирише на лъжец, но миризмата не е доказателство. Затова ви давам шанс. Покажете ми нещо. Нещо твърдо. Нещо неоспоримо. Нещо, което мога да занеса на прокурора и да кажа: ето, това е истината. Ако не можете, ще трябва да ви арестувам. И тогава Асен Киров ще ви смаже». Петър размисли. Той имаше документи, имаше дневника, имаше свидетелства, но имаше ли нещо, което беше абсолютно неоспоримо? Нещо, което дори армия от адвокати не можеше да атакува. И тогава си спомни. Спомни си за медицинската сестра, жената, която беше на дежурство в нощта, когато Джоко умря, жената, която беше видяла непознатия мъж, която беше намерила ампулата с калиев хлорид. Той беше говорил с нея преди месеци, но тя беше отказала да даде официално показание, защото се страхуваше. Но може би сега, когато нещата ставаха сериозни, може би сега тя щеше да проговори. «Имам свидетел», каза Петър на детектива. Свидетел, който видя какво се случи в нощта, когато Джоко Росич умря. Свидетел, който има физическо доказателство – ампула с отрова. Детективът се изправи. «Къде е този свидетел?» «Ще ви заведа при нея, но трябва да ми обещаете, че ще я защитите. Асен Киров е опасен човек. Ако тя каже истината, ще я защитя», обещава детективът. «Но ако лъже, и двамата ще отидете в затвора». Те отидоха при медицинската сестра,
Жена на име Надежда Иванова, която живееше в малък апартамент в квартал Люлин. Тя отвори вратата с треперещи ръце, погледна детектива и побледня. „Моля ви, не искам неприятности“, каза тя. „Аз съм стара, болна, нямам сили да се бия с богати хора“. „Няма да има неприятности“, каза детективът меко. „Просто ни разкажете какво видяхте онази нощ. Истината. Само истината“. Надежда ги покани вътре, направи им чай и седна на стария си диван. После започна да разказва. Разказа за непознатия мъж в тъмния костюм, за парите, които й даде, за 30-те минути, когато остана насаме с Джоко. Разказа за ампулата, която намери, за анализа, който направи, за калиевия хлорид. Разказа как отиде в полицията и как я изгониха, как се опита да говори с журналисти и как никой не я изслуша. „Аз знаех, че Джоко Росич не умря естествено“, каза тя с треперещ глас. „Аз знаех, че някой го уби, но никой не ме вярваше, защото аз съм никой, просто стара медицинска сестра, която няма пари, няма власт, няма глас“. „Имате ли още ампулата?“ попита детективът. Надежда кимна, стана и отиде в спалнята. Върна се с малка кутия, отвори я и извади стъклената ампула, увита в кърпа. „Ето я“, каза тя. „Пазих я всички тези години, надявайки се, че един ден някой ще ме изслуша“. Детективът взе ампулата внимателно, огледа я и я сложи в найлонов плик. „Това трябва да отиде в лабораторията за анализ“, каза той. „Ако потвърдят, че има следи от калиев хлорид, това е доказателство за убийство. И тогава ще трябва да отворим отново случая за смъртта на Джоко Росич“. Той погледна Надежда сериозно. „Госпожо Иванова, готова ли сте да дадете официално показание? Готова ли сте да застанете пред съд и да разкажете това, което ми разказахте днес?“ Надежда се поколеба. Ръцете й трепереха, очите й бяха пълни със страх. Но после тя погледна снимка на стената, снимка на млада жена в медицинска униформа, усмихната и пълна с надежда. Това беше тя, преди 50 години, когато току-що беше започнала да работи в болницата, когато вярваше, че може да помага на хората, да спасява животи, да прави света по-добро място. „Готова съм“, каза тя тихо. „Готова съм да кажа истината, дори ако ме убият заради това, защото Джоко Росич заслужава справедливост. И аз заслужавам да умра, знаейки, че съм направила правилното нещо“. Детективът кимна. „Благодаря ви, госпожо Иванова. Вие сте смел човек“. После се обърна към Петър. „Вие също. Двамата сте по-смели от повечето хора, които познавам“. През следващите седмици случаят за смъртта на Джоко Росич беше отворен отново. Лабораторията потвърди, че в ампулата има следи от калиев хлорид. Надежда Иванова даде официално показание. Други свидетели започнаха да излизат от сенките. Хора, които бяха виждали непознатия мъж в болницата. Хора, които бяха чували слухове. Хора, които бяха мълчали от страх. Но сега намираха смелост да проговорят. Прокуратурата започна разследване срещу Асен Киров. Не за убийство, защото нямаше преки доказателства, че той е нарочил убийството, но за финансови престъпления, за фалшификация на документи, за измама. Адвокатите на Асен се биеха отчаяно, но този път нямаше как да спрат лавината. Истината излизаше наяве, парче по парче, документ по документ, свидетелство по свидетелство. И хората гледаха. Гледаха как великият Асен Киров, спасителят на българското кино, могъщият продуцент, приятелят на звездите, се разкриваше като измамник, манипулатор, може би дори убиец. Гледаха и се питаха, колко още такива има, колко още хора с власт и пари са построили империи върху трупове на таланти, които са използвали и изхвърлили. И дали някога ще има истинска справедливост в свят, където парите говорят по-силно от истината?
В тесен коридор на Софийския градски съд, където миризмата на стари документи се смесваше с аромата на евтино кафе и студена пот на хора, чакащи присъди. През пролетта на 1998 година се случи нещо, което никой не очакваше. Асен Киров, облечен в скъп италиански костюм, който вече не можеше да скрие умората в очите му и побелелите кичури в косата му, седеше на дървена пейка и чакаше да бъде извикан в съдебната зала. До него седеше неговият главен адвокат, мъж с репутация на човек, който никога не губи дела. Човек, който можеше да превърне черното в бяло и да убеди 12 съдебни заседатели, че дъждът всъщност е слънце. Но този път дори той изглеждаше несигурен. Той листеше документи с нервни пръсти, подчертаваше изречения, пишеше бележки на полетата. Но всеки, който го познаваше, можеше да види, че той не търси аргументи. Той търси изход. Търси начин да спаси клиент, който беше станал токсичен. Клиент, чието име вече не отваряше врати, а ги затваряше. В този момент към тях се приближи жена. Жена около 60 години, с изправена стойка и достоинство, което годините на мълчание не бяха успели да сломят. Тя спря пред Асен Киров и го погледна дълго, мълчаливо, с очи, в които се четеше не гняв, а нещо много по-страшно – разочарование. Това беше Мария, бившата съпруга на Джоко Росич. Тя не беше идвала в съда до този момент, не беше давала интервюта, не беше искала да бъде част от медийния цирк. Но днес тя беше тук. И Асен Киров разбра защо. Тя беше дошла да го види как пада. Да види как човекът, който беше унищожил съпруга й, най-накрая получава това, което заслужава. Мария не каза нито дума. Тя просто извади от чантата си малък плик. Същият плик, който Джоко беше дал на дъщеря им преди години. Плик, който съдържаше нещо, за което Асен беше мислил, че е унищожил завинаги. Тя го сложи на пейката до него и каза тихо, с глас, който трепереше не от страх, а от сдържан гняв. Това е копие от последното писмо, което Джоко написа преди да умре. Писмо, което той даде на дъщеря ни, молейки я да го пази, докато не дойде правилното време. Времето дойде, Асен. Прочети го. Прочети какво пише човекът, когото ти наричаше брат за теб в последните си часове. После се обърна и тръгна към съдебната зала, оставяйки Асен да гледа плика с треперещи ръце. Адвокатът се опита да каже нещо, но Асен вдигна ръка, спирайки го. Той взе плика, отвори го бавно и извади сгънато листче хартия, пожълтяла от времето, с петна от сълзи и треперещ почерк. Той започна да чете. И докато четеше, лицето му ставаше все по-бледо, ръцете му все по-треперещи, дишането му все по-тежко. Защото в това писмо Джоко не го обвиняваше, не го проклинаше, не го мразеше. Той го съжаляваше. Съжаляваше го, защото Асен беше изгубил нещо, което парите никога не можеха да купят. Способността да обича и да бъде обичан. Съжаляваше го, защото Асен щеше да умре богат, но сам, заобиколен от хора, които го мразеха или се страхуваха от него, но никога не го обичаха. И най-страшното изречение в писмото беше последното. Прощавам ти, Асен. Не защото заслужаваш прошка, а защото не искам да нося омразата в гроба. Но ти ще носиш вината до края на дните си. И тя ще те изяде отвътре, докато не остане нищо, освен празна черупка. Асен сгъна писмото, сложи го обратно в плика и седна неподвижно, гледайки стената пред себе си. Адвокатът го попита нещо, но той не отговори, защото в този момент той разбра нещо страшно, че Джоко беше прав, че вината наистина го изяждаше и че никакви пари, никаква власт, никакви адвокати не можеха да го спасят от себе си. Съдебното дело срещу Асен Киров продължи месеци. Свидетели идваха и разказваха истории. Истории за манипулации,
за откраднати пари, за унищожени кариери, за хора, които бяха повярвали на Асен и бяха платили с живота си. Документи се трупаха на масата на прокурора, договори с фалшиви подписи, банкови сметки в чужбина, писма с заплахи, снимки на луксозни вили и коли, купени с пари, които не бяха негови. Медиите отразяваха всяка подробност, всяко свидетелство, всяко разкритие. Хората, които някога бяха аплодирали Асен Киров, сега го освиркваха. Хората, които бяха искали да бъдат като него, сега се срамуваха, че някога са го уважавали. Той стана символ на всичко гнило в системата, символ на алчност, на предателство, на способността на човека да унищожи други го заради собствена изгода. Но имаше нещо, което прокуратурата не можеше да докаже, че Асен Киров беше нарочил убийството на Джоко Росич. Имаше ампулата с калиев хлорид, имаше свидетелството на Надежда Иванова, имаше доказателства, че Джоко не беше умрял естествено. Но нямаше преки доказателства, че Асен беше платил на непознатия мъж, който беше влязал в болничната стая онази нощ. Нямаше записи на телефонни разговори, нямаше банкови преводи, нямаше свидетели, които да са видели двамата заедно. Имаше само подозрения, логика, морална увереност. Но това не беше достатъчно за присъда за убийство. Затова прокурорът се съсредоточи върху това, което можеше да докаже финансови престъпления, измама, фалшификация на документи. И това беше достатъчно. През есента на 1998 година Асен Киров беше признат за виновен по 12 обвинения. Съдията го осъди на 8 години затвор и конфискация на всичко имущество, придобито чрез престъпна дейност. Когато присъдата беше обявена, в съдебната зала настана тишина. Тишина, която беше по-силна от всяко ръкопляскане, от всеки вик. Хората гледаха как Асен Киров, някога могъщият продуцент, се изправя бавно, с наведена глава и празни очи, и бива изведен от полицай. Гледаха как човекът, който беше построил империя върху лъжи, най-накрая получава това, което заслужава. Но справедливостта дойде твърде късно за Джоко Росич. Той беше мъртъв от 4 години. Той никога не видя как Асен Киров пада, никога не чу как хората най-накрая повярваха на истината, никога не почувства удовлетворението от това да знае, че предателят е наказан. Той умря сам, изоставен, мислейки, че никой не го обича, че животът му е бил безсмислен, че всичко, за което се е борил, е било напразно. И това беше най-голямата трагедия. Не че Асен Киров го предаде, а че Джоко умря, вярвайки в лъжите на Асен. Вярвайки, че е безполезен, че е забравен, че никой не се интересува от него. Но той грешеше. Хората го обичаха. Хората го помнеха. Хората плакаха за него. И когато истината излезе наяве, когато дневникът му беше публикуван, когато писмата му бяха прочетени, хората разбраха, че Джоко Росич не беше слаб. Той беше човек, който беше манипулиран от майстор на лъжата. Човек, който беше дал всичко от себе си и беше получил само предателство в замяна. И хората го обичаха още повече заради това. Обичаха го не защото беше перфектен, а защото беше човешки. Защото беше страдал, беше грешил, беше се борил и беше загубил. Защото беше като тях, обикновен човек, който беше мечтал за нещо повече и беше платил цената за тази мечта. След присъдата Петър Димитров седеше в малко кафене на улица Витоша и гледаше как хората минават покрай прозореца. Хора, които нямаха представа за битката, която той беше водил, за рисковете, които беше поел, за нощите, когато не беше спал, страхувайки се, че някой ще го убие, преди да успее да разкрие истината. Той беше уморен. Уморен до кости. Уморен не от физическата умора, а от емоционалната тежест на това да носиш истината в свят, който предпочита лъжите.
Но той също беше горд. Горд, че не се беше предал. Горд, че беше дал глас на човек, който беше умрял мълчаливо. Горд, че беше доказал, че дори в свят, където парите и властта управляват всичко, истината все още има сила. До него седеше Мария, бившата съпруга на Джоко. Тя пиеше чай и гледаше снимка на Джоко. Снимка от младите му години, когато той беше красив, усмихнат, пълен с надежда. Мислите ли, че той знае? Попита тя тихо. Мислите ли, че където и да е сега, той знае, че истината излезе наяве? Петър я погледна и кимна. Мисля, че знае, каза той. Мисля, че той винаги е знаел, че един ден истината ще излезе. Затова е писал дневника. Затова е оставил писмата. Той е знаел, че дори ако умре, думите му ще живеят. И те живеят, госпожо Мария. Те живеят в сърцата на хората, които го обичат. Мария се усмихна тъжно и избърса сълза от ъгълчето на окото си. Благодаря ви, Петър, каза тя. Благодаря ви, че не се отказахте. Благодаря ви, че дадохте на Джоко това, което той никога не е имал приживе – справедливост. Но имаше един човек, който не беше доволен от присъдата. Един човек, който знаеше, че истината все още не беше напълно разкрита. Този човек беше Стефан Георгиев, нотариусът, който беше дал на Петър копието от фалшифицирания документ. Той седеше в офиса си, гледайки как здрачът пада над София, и мислеше за нещо, което никому не беше казал. Мислеше за онази нощ, когато Асен Киров беше дошъл при него с непознат мъж, мъж в тъмен костюм, със студени очи и черна чанта. Мислеше за разговора, който беше чул случайно, когато беше стоял зад вратата на кабинета си и двамата не знаеха, че той слуша. Разговор, в който Асен казваше: трябва да изглежда естествено, никакви следи, никакви въпроси. И непознатият отговаряше: не се притеснявайте, аз съм професионалист, никой няма да разбере. Стефан беше знаел тогава, че говорят за убийство. Знаел беше, че Асен Киров планира да убие някого. Но не беше казал нищо. Беше мълчал от страх, от користолюбие, от желание да оцелее. И сега, години по-късно, той носеше тази вина. Носеше я всеки ден, всяка нощ, всеки момент, когато затваряше очи и виждаше лицето на Джоко Росич. Лице, което никога не беше виждал лично, но което познаваше от снимки, от филми, от спомените на хора, които го бяха обичали. Стефан знаеше, че трябва да проговори. Знаеше, че трябва да каже на прокурора за онзи разговор, за онзи непознат мъж, за доказателството, което можеше да осъди Асен Киров не само за измама, но и за убийство. Но той също знаеше, че ако проговори, ще признае, че е бил съучастник, че е знаел и е мълчал, че е бил част от престъплението. И той не беше сигурен, че има смелостта да плати тази цена. През зимата на 1999 година, когато Асен Киров вече беше в затвора, отбивайки присъдата си в малка килия, която миришеше на влага и отчаяние, Стефан Георгиев взе решение. Той отиде при Петър Димитров и му разказа всичко. Разказа му за разговора, за непознатия мъж, за доказателството, което беше скрил години наред. Петър го изслуша внимателно, после попита: защо ми казвате това сега? Защо не казахте по-рано? Стефан въздъхна тежко. Защото бях страхливец, призна той. Защото исках да оцелея. Но сега съм стар, болен. Лекарите казват, че ми остават месеци. И не искам да умра, носейки тази тайна. Искам да умра, знаейки, че съм направил правилното нещо, дори ако е твърде късно. Петър кимна. Никога не е твърде късно за истината, каза той. Никога. Той взе показанията на Стефан, записа ги, нотариално ги завери и ги предаде на прокуратурата. Прокурорът отвори ново разследване, този път за убийство. Търсеха непознатия мъж, търсеха доказателства, търсеха свидетели.
И след месеци на разследване те го намериха. Намериха го в малък град на границата с Гърция, където живееше под фалшиво име, мислейки, че е избягал от миналото си. Но миналото винаги те настига. Винаги. Той беше арестуван, разпитан, изправен пред доказателства. И накрая той проговори. Призна, че Асен Киров го беше наед да убие Джоко Росич. Призна, че беше влязал в болничната стая онази нощ, че беше инжектирал калиев хлорид в венозната система на Джоко, че беше гледал как великият актьор умира бавно, задушавайки се с широко отворени очи, пълни с ужас и разбиране. Призна всичко. И с това признание съдбата на Асен Киров беше запечатана. През пролетта на 2001 година Асен Киров беше изправен пред съд отново, този път по обвинение в убийство. Доказателствата бяха неоспорими. Свидетелствата бяха ясни. Присъдата беше предрешена. Той беше признат за виновен и осъден на доживотен затвор без право на помилване. Когато присъдата беше обявена, Асен Киров не заплака, не извика, не се моли за милост. Той просто седеше неподвижно, гледайки в празното пространство пред себе си, сякаш виждаше нещо, което другите не можеха да видят. Може би виждаше лицето на Джоко Росич. Може би виждаше всички хора, които беше предал, всички животи, които беше унищожил, всички лъжи, които беше казал. Може би виждаше себе си, не могъщия продуцент, не богатия бизнесмен, а малкия, уплашен човек, който беше продал душата си за пари и власт и сега плащаше цената. Когато го изведоха от съдебната зала, хората не ръкопляскаха, не викаха, не празнуваха. Те просто гледаха мълчаливо, с очи пълни не с радост, а с тъга. Тъга за Джоко Росич, който никога нямаше да види тази справедливост. Тъга за всички таланти, които бяха унищожени от хора като Асен Киров. Тъга за света, в който такива неща се случват отново и отново, защото алчността и властта винаги намират начин да се промъкнат в сърцата на хората и да ги превърнат в чудовища. Но имаше и надежда. Надежда в лицето на Петър Димитров, който не се беше предал. Надежда в лицето на Мария, която беше намерила смелостта да проговори. Надежда в лицето на Надежда Иванова, старата медицинска сестра, която беше пазила истината години наред. Надежда в лицето на Стефан Георгиев, който беше избрал да изкупи греховете си преди да умре. Надежда в лицето на всички обикновени хора, които бяха повярвали на истината и бяха застанали до нея, дори когато беше трудно, дори когато беше опасно, дори когато изглеждаше безнадежно. Защото в края на краищата истината винаги побеждава. Може да отнеме години, може да отнеме десетилетия, може да отнеме цял живот, но тя винаги побеждава. Защото лъжите са като къщи, построени на пясък, изглеждат здрави, докато не дойде вълната. А истината е като скала, може да бъде заровена, може да бъде скрита, но никога не може да бъде унищожена. И рано или късно тя излиза наяве. Рано или късно тя блести под слънцето. Рано или късно тя получава гласа, който заслужава. Дали Джоко Росич знаеше това, когато умираше в онази студена болнична стая? Дали той вярваше, че един ден истината ще излезе? Дали той се надяваше, че хората ще разберат какво му се е случило и ще го обичат не въпреки слабостите му, а заради тях? Никой не може да каже със сигурност. Но едно е ясно – Джоко Росич не умря на празно. Той умря, за да живее истината. И истината живее до днес. В затворническата килия номер 73 на Софийския централен затвор, където стените бяха изрисувани с имена на забравени затворници и мечти, които никога нямаше да се сбъднат, Асен Киров прекара първите си месеци в пълно мълчание. Той не говореше с другите затворници, не четеше книги, не гледаше телевизия. Той просто седеше на тесното си легло и гледаше тавана,
сякаш търсеше отговори в пукнатините на мазилката. Надзирателите разказваха, че нощем той не спеше. Те го чуваха как ходи напред-назад из килията, как шепне нещо на себе си, как понякога спира пред малкото прозорче и гледа звездите с очи, пълни с нещо, което не беше съжаление, а по-скоро объркване. Сякаш не можеше да разбере как е стигнал до тук, как човекът, който някога беше управлявал империя, сега живее в клетка с размерите на баня. През зимата на 2002 година в затвора дойде посетител. Посетител, когото никой не очакваше. Това беше млада жена на около 25 години, с тъмна коса и очи, които приличаха толкова много на очите на Джоко Росич, че надзирателят, който я придружаваше, трябваше да погледне 2 пъти, за да се увери, че не вижда призрак. Тя се казваше Елена Росич и беше дъщерята на Джоко, дъщерята, която той беше изоставил заради Асен Киров, дъщерята, която беше пораснала без баща, дъщерята, която беше научила истината едва когато беше твърде късно да прости. Тя поискала да види Асен Киров. Не за да го обвинява, не за да го проклина, а за да разбере. Да разбере какво точно беше видял баща й в този човек, че беше готов да жертва всичко заради него. Асен седна срещу нея в студената стая за посещения, разделени от дебело стъкло и телефонни слушалки, които пращяха от статично електричество. Той я погледна дълго, изучавайки лицето й, търсейки следи от Джоко в чертите й, и ги намери. В начина, по който тя стискаше устни, когато беше нервна. В начина, по който очите й ставаха влажни, но сълзите не падаха. В начина, по който тя седеше изправена, с достоинство, което никой не можеше да й отнеме. «Защо дойдохте?» попита той с глас, който беше станал хрипкав от месеци мълчание. Елена не отговори веднага. Тя го гледаше, сякаш се опитваше да види зад маската, зад лъжите, зад годините на манипулации. После каза тихо: «Дойдох, защото искам да разбера какво ви направи такъв. Искам да разбера дали сте се родили чудовище или сте станали такова по пътя. Искам да разбера дали някога сте обичали баща ми или той е бил просто инструмент за вас от самото начало». Асен затвори очи за момент. После ги отвори и погледна право в нейните. «Обичах го», каза той тихо, и в гласа му имаше нещо, което звучеше почти като истина. «Обичах го повече, отколкото съм обичал когото и да е, но обичах го по грешния начин. Обичах го като нещо, което ми принадлежи, като нещо, което мога да контролирам. И когато разбрах, че не мога, реших, че е по-добре да го унищожа, отколкото да го загубя». Елена го гледаше с очи, в които се смесваха отвращение и нещо друго. Нещо, което приличаше на съжаление. «Знаете ли какво ми каза майка ми преди да дойда тук?» попита тя. «Каза ми, че баща ми ви е простил. Че в последното си писмо той е написал, че ви прощава. Аз не мога да разбера как. Как може човек да прости на някого, който му е откраднал живота, мечтите, достоинството? Как може да прости на човека, който го е убил?» Асен поклати глава бавно. «Не мога да ви отговоря на този въпрос», каза той. «Защото аз никога не съм прощавал на никого. Никога не съм разбирал какво означава прошка. За мен светът винаги е бил разделен на победители и губещи. И аз исках да бъда победител на всяка цена. Но сега разбирам, че баща ви е бил по-силен от мен, защото той е могъл да прости. А аз не мога дори да простя на себе си». Елена стана бавно, взе чантата си и каза последните си думи, преди да си тръгне. «Не дойдох тук, за да ви простя. Дойдох, за да ви кажа, че баща ми беше по-добър човек, отколкото вие някога ще бъдете. И че спомените за него ще живеят дълго, след като вашето име бъде забравено». После затвори и си тръгна, оставяйки Асен Киров сам в студената стая, гледайки празното стъкло и осъзнавайки,
че тя има право, че той наистина ще бъде забравен, че никой няма да плаче за него, когато умре, че никой няма да пази спомените за него, че той ще изчезне от историята като сянка, която никога не е била истинска. През пролетта на 2003 година Петър Димитров публикува книга. Книга, която разказваше цялата история на Джоко Росич и Асен Киров. Книга, която съдържаше всички документи, всички свидетелства, всички писма, всички тайни, които бяха били скривани години наред. Книгата се казваше «Балканският ковбой. Истинската история на Джоко Росич» и стана бестселър за седмици. Хората я четяха и плачеха. Четяха я и се гневяха. Четяха я и разбираха, че Джоко Росич не беше просто актьор. Той беше символ на цяло поколение. Поколение, което беше мечтало за свобода, за достоинство, за живот, в който талантът се цени повече от парите. Поколение, което беше предадено от система, която използваше хората като стоки и ги изхвърляше, когато вече не бяха полезни. Книгата промени нещо в обществото. Тя накара хората да задават въпроси. Въпроси за това как третираме артистите си, как ценим културата си, как позволяваме на алчността и властта да унищожават това, което е най-ценно в нас. Тя накара хората да се замислят дали има още Джоко Росичи там някъде, таланти, които са манипулирани, използвани, изхвърлени. И тя накара хората да обещаят, че няма да позволят това да се случи отново. Дали това обещание беше спазено? Дали обществото наистина се промени? Това е въпрос, на който всеки трябва да отговори сам. През лятото на 2004 година в София беше открит паметник на Джоко Росич. Паметник, разположен в малък парк близо до Националния театър, където той беше играл първите си роли. Паметникът представляваше бронзова статуя на Джоко в ролята му на балканския ковбой, изправен, гордо вдигната глава, с очи гледащи към хоризонта, сякаш търсещи нещо, което никога не е намерил. На церемонията по откриването дойдоха стотици хора, стари актьори, които бяха работили с него, фенове, които го бяха обичали, млади хора, които бяха научили за него от книгата на Петър. Дойде и Мария, вече стара жена, подпираща се на бастун, но все още с онова достоинство, което я правеше кралица. Дойде и Елена, дъщерята на Джоко, която държеше за ръка малко момиченце, внучката на Джоко, която носеше неговото име и неговите очи. Когато платът падна от статуята, хората заръкопляскаха. Някои плачеха, някои пееха песни от филмите на Джоко. И в този момент, под топлото лятно слънце, сред цветята и усмивките, сред сълзите и спомените, Джоко Росич най-накрая получи това, което заслужаваше – признание, любов, памет. Той най-накрая беше свободен от сянката на Асен Киров. Той най-накрая беше само Джоко, великият актьор, обичаният баща, човекът, който беше дал всичко от себе си и беше платил най-високата цена. Но имаше един човек, който не присъстваше на церемонията. Един човек, който гледаше по телевизията от затворническата си килия, как статуята е открита, как хората ръкопляскат, как името на Джоко Росич отново блести под слънцето. Асен Киров седеше на леглото си и гледаше екрана с празни очи. Той не плачеше, не се гневеше, не чувстваше нищо, защото вътре в него вече нямаше нищо, нито любов, нито омраза, нито съжаление, нито надежда. Имаше само празнота. Празнота, която го изяждаше ден след ден, час след час, минута след минута. Той беше станал това, което Джоко беше предсказал в последното си писмо. Празна черупка, в която някога е живял човек, но сега не остава нищо, освен ехо на това, което е било. През есента на 2007 година Асен Киров почина в затворническата болница от сърдечен арест. Той беше на 69 години.
Никой не дойде на погребението му. Никой не донесе цветя. Никой не изрече реч. Той беше погребан в безименен гроб на затворническото гробище, където лежат хора, които обществото е решило да забрави. Няколко дни по-късно в малък вестник излезе кратка бележка. Почина Асен Киров, бивш продуцент, осъден за убийството на актьора Джоко Росич. Това беше всичко. Никакви спомени, никакви похвали, никакви сълзи. Просто факт. Просто край. В малък архив на Националния театър, където прахът на десетилетия се беше наслоил върху кутии с костюми и забравени декори, през пролетта на 2008 година млад архивист на име Георги Стоянов намери нещо, което промени разбирането за последните дни на Джоко Росич. Той разглеждаше стари документи, каталогизирайки ги за дигитален архив, когато ръката му се спря на малка кутия, скрита зад купчина театрални програми от 70-те години. Кутията беше запечатана с восъчен печат и имаше надпис с избледнял мулив. Да се отвори само след смъртта на Асен Киров. Георги се поколеба. Той знаеше историята на Джоко Росич и Асен Киров. Всеки в България я знаеше. Знаеше за предателството, за убийството, за справедливостта, която беше дошла твърде късно. Но не знаеше, че може да има още тайни, още парчета от пъзела, които чакат да бъдат открити. Той отвори кутията внимателно, сякаш се страхуваше, че съдържанието й може да се разпадне при докосване. Вътре имаше писмо. Писмо, написано с познатия почерк на Джоко Росич, датирано на 22 ноември 1994 година, 2 дни преди смъртта му. Писмото беше адресирано не до Мария, не до дъщеря му, не до Петър Димитров. То беше адресирано до българския народ, до всички, които го бяха обичали, които бяха вярвали в него, които бяха плакали за него. Георги започна да чете с треперещи ръце и докато четеше, очите му се пълнеха със сълзи, защото това писмо не беше обвинение, не беше крик за справедливост, не беше молба за помощ. То беше нещо много по-мощно. То беше прошка. Прошка не само към Асен Киров, но към всички, които бяха мълчали, които бяха гледали как той е унищожаван и не бяха направили нищо, които бяха избрали удобството пред истината. Джоко пишеше: „Скъпи мои приятели, скъпи мои зрители, скъпи мои съграждани, когато четете тези редове, аз вече няма да съм сред вас. Пътят ми завършва тук, в тази студена болнична стая, където единствената компания са спомените и съжаленията. Но не искам да си тръгна с гняв в сърцето. Не искам да си тръгна с омраза. Защото омразата е отрова, която убива не само този, който я получава, но и този, който я носи. Аз избрах да простя. Простих на Асен, защото той е болен човек. Болен не от физическа болест, а от болест на душата, която го кара да вижда хората не като същества, достойни за любов, а като инструменти за постигане на цели. Простих на всички вас, които мълчахте, защото разбирам, че страхът е силен и че не всеки има смелостта да застане срещу властта. Простих на себе си, защото най-накрая разбрах, че не съм бил слаб, бил съм човешки. И да бъдеш човешки означава да грешиш, да страдаш, да се бориш и понякога да губиш. Писмото продължаваше с думи, които разкриваха нещо, което малцина бяха разбрали за Джоко Росич, че той не беше просто жертва, че той беше човек, който съзнателно беше избрал да остане с Асен Киров, дори когато беше разбрал истината, защото се беше страхувал от самотата повече, отколкото от предателството. Знаех какво прави Асен, пишеше той. Знаех от години. Знаех за парите, за договорите, за манипулациите, но не можех да си тръгна, защото без него аз бях нищо. Или поне така мислех. Той ме беше убедил, че съм безполезен без него, че никой не ме иска,
че съм стар и забравен. И аз му повярвах, защото беше по-лесно да вярвам на лъжата, отколкото да се изправя пред истината. Истината, че аз самият съм позволил това да се случи. Че аз самият съм избрал да бъда роб, защото робството беше по-удобно от свободата. Свободата изисква смелост. Изисква да застанеш сам, да вярваш в себе си, да рискуваш всичко. И аз нямах тази смелост. Затова не обвинявайте само Асен. Обвинете и мен, защото аз също съм виновен за това, което ми се случи. Георги затвори писмото и седя дълго време в тишината на архива, опитвайки се да обработи това, което беше прочел. Той разбра нещо важно, че историята на Джоко Росич не беше проста история за добро срещу зло, за жертва срещу палач. Тя беше сложна, болезнена, човешка история за това как страхът и несигурността могат да направят човек съучастник в собственото си унищожение. Тя беше история за това как любовта може да бъде изопачена в зависимост, как приятелството може да се превърне в робство, как мечтите могат да станат кошмари. И тя беше история за това как дори в най-тъмните моменти човек може да намери сила да прости, не защото другият заслужава прошка, а защото прошката е единственият начин да се освободиш от веригите на миналото. Георги реши да публикува писмото. Той го предаде на Петър Димитров, който вече беше станал уважаван журналист и писател. Петър го прочете, после седна и заплака. Не от тъга, а от нещо друго. Нещо, което приличаше на облегчение. Защото това писмо даваше на историята на Джоко Росич нещо, което й липсваше – завършеност. То показваше, че Джоко не беше умрял като жертва, а като човек, който беше намерил мир в последните си часове. Човек, който беше простил и беше бил готов да си тръгне. Писмото беше публикувано в Национален вестник през лятото на 2008 година, придружено от дълга статия на Петър Димитров, която анализираше значението му. Реакцията беше смесена. Някои хора бяха развълнувани от думите на Джоко, от неговата способност да прости, от неговата мъдрост. Други бяха разочаровани. Те искаха Джоко да бъде герой, който се бори до края, а не човек, който признава собствената си слабост. Те искаха проста история, в която доброто побеждава злото, а не сложна история, в която границите между добро и зло са размити. Но Петър разбираше, че истинските истории никога не са прости. Че истинските хора никога не са само герои или злодеи. Те са смесица от светлина и тъмнина, от сила и слабост, от любов и страх. И че Джоко Росич беше истински човек, не митологичен герой. Той беше човек, който беше грешил, страдал, паднал и се беше изправил отново. Човек, който беше обичал и бил предаден. Човек, който беше мечтал и бил разочарован. Човек, който беше живял и умрял, като всички ние. Несъвършен, раним, човешки. През есента на 2009 година Мария, бившата съпруга на Джоко, почина тихо в дома си, заобиколена от дъщеря си и внучката си. Последните й думи бяха: "Кажете на Джоко, че го чакам." Тя беше на 81 години и беше прекарала последните си години в мир, знаейки, че истината за съпруга й най-накрая беше излязла наяве, че името му беше очистено, че спомените за него бяха запазени. Тя беше погребана до него, не в затворническото гробище, където първоначално беше погребан Джоко, а в красиво гробище на хълм с изглед към София, където слънцето грееше през дърветата и птиците пееха сутрин. Тялото на Джоко беше ексхумирано и пренесено там години по-рано, когато истината беше разкрита и обществото беше решило, че той заслужава достойно място за почивка. Сега двамата лежаха един до друг, обединени в смъртта по начин, по който не бяха успели да бъдат обединени в живота. На надгробната плоча пишеше просто:
Джоко и Мария Росич. Обичани, помнени, завинаги заедно. Елена, дъщерята на Джоко, продължи да живее в София, работейки като учителка по литература. Същата професия, която беше имала майка й. Тя разказваше на учениците си за баща си, не като за легенда, а като за човек. Човек с силни и слаби страни. Човек, който беше направил грешки, но също беше дал на света нещо красиво. Тя им показваше филмите му, четеше им писмата му, разказваше им истории, които беше чула от майка си. И учениците слушаха, очаровани, разбирайки, че историята на Джоко Росич не беше просто история от миналото. Тя беше история, която все още беше актуална, защото разказваше за неща, които никога не остаряват. За любовта и предателството, за мечтите и разочарованията, за силата и слабостта, за способността на човека да прощава и да бъде прощаван. Внучката на Джоко, малката Мария, кръстена на баба си, растеше, слушайки тези истории, гледайки филмите на дядо си, мечтаейки един ден да стане актриса като него. Тя имаше неговите очи, неговата усмивка, неговия талант. И може би един ден тя щеше да продължи наследството му, не като копие, а като нещо ново, нещо свое, нещо, което носеше духа на Джоко Росич, но беше свободно от сенките на миналото. Днес, повече от 2 десетилетия след смъртта на Джоко Росич, името му все още живее. Живее в спомените на хората, които са го обичали. Живее във филмите, които продължават да се гледат от ново поколение зрители. Живее в книгите, написани за него, в статиите, в документалните филми, в театралните постановки, вдъхновени от живота му. Живее в паметника в центъра на София, където хората все още носят цветя и оставят бележки с думи на благодарност и любов. Живее в сърцата на всички, които вярват, че талантът заслужава да бъде ценен, че артистите заслужават да бъдат защитавани, че човешкото достоинство е по-важно от парите и властта. Но историята на Джоко Росич не е само история за него. Тя е история за всички нас. За начина, по който третираме хората около себе си. За начина, по който позволяваме на страха и алчността да управляват решенията ни. За начина, по който избираме да мълчим, когато трябва да проговорим, да гледаме настрани, когато трябва да действаме, да вярваме на лъжите, когато истината е пред очите ни. Асен Киров почина забравен и презрян, но въпросът остава. Колко още Асен Кирови има там някъде, скрити зад усмивки и красиви думи, използващи таланти, манипулиращи мечти, унищожаващи животи? Колко още Джоко Росичи страдат в мълчание, затворени в клетки, които сами са помогнали да бъдат построени? И какво правим ние, обикновените хора, за да спрем това? Гледаме ли настрани? Мълчим ли от страх? Или намираме смелостта да застанем до истината, дори когато е трудно, дори когато е опасно, дори когато изглежда безнадежно? Историята на Джоко Росич ни учи, че истината винаги побеждава в края на краищата. Но тя също ни учи, че истината се нуждае от гласове. Гласове на хора като Петър Димитров, като Надежда Иванова, като Мария, като Стефан Георгиев. Хора, които отказват да мълчат. Хора, които избират да бъдат смели, дори когато светът им казва да бъдат страхливци. Хора, които вярват, че един живот, дори един живот, струва да се бориш за него. Джоко Росич не беше перфектен. Той беше човек с слабости, с страхове, с грешки. Но той беше и човек с огромен талант, с огромно сърце, с огромна способност да обича и да прощава. Той даде на България нещо безценно. Изкуство, което докосва душата. Роли, които остават в паметта завинаги. Спомени, които топлят сърцата дори десетилетия по-късно. И въпреки, че животът му завърши трагично, въпреки, че той беше предаден от човека, на когото вярваше най-много,
Въпреки че умря сам и изоставен, той не умря на празно, защото смъртта му разкри истината. Смъртта му събуди съвестта на нация. Смъртта му накара хората да се замислят за това какво е наистина важно в живота. Не парите, не властта, не славата, а любовта, достоинството, способността да бъдеш истински, дори когато светът те кара да бъдеш фалшив. Ако Джоко Росич можеше да види всичко това, справедливостта, която дойде след смъртта му, любовта, която хората продължават да му изпитват, наследството, което остави, какво би казал? Може би се усмихнал с онази тъжна усмивка, която толкова добре познаваме от филмите му. Може би казал: не ме правете герой. Аз бях просто човек, който се опита да живее честно в нечестен свят. Понякога успявах, понякога не, но винаги се опитвах. Може би казал: не мразете Асен. Съжалявайте го. Защото той загуби нещо много по-ценно от парите и властта. Той загуби душата си. Може би казал: обичайте се един друг. Прощавайте си. Бъдете смели. Бъдете истински. Защото животът е кратък и не си струва да го прекарваш в лъжи и страх. Приятели, време е да зададем въпроса, който всички носим в сърцата си. Как вие се отнасяте към Джоко Росич? Мислите ли, че той беше жертва на системата и на Асен Киров? Или смятате, че сам е виновен за съдбата си, защото не е намерил смелостта да избяга на време? Беше ли той герой, който заслужава паметници и възхищение? Или беше просто човек с слабости, който направи грешен избор и плати цената? Помнят ли го все още във вашия град, във вашето семейство, във вашите разговори? Разказвате ли на децата си за него? Гледате ли филмите му? Или той е просто име от миналото, което бавно избледнява в забравата? Напишете мнението си в коментарите. Искаме да знаем дали спомените за Джоко Росич все още живеят в сърцата на българите. Ако смятате, че тази история заслужава да бъде разказана, ако вярвате, че истината трябва да бъде чута, натиснете бутона за харесване и се абонирайте за канала. Защото докато има хора, които помнят, докато има хора, които разказват, докато има хора, които вярват в истината, Джоко Росич няма да умре. Той ще живее завинаги. В нас, в спомените ни, в сърцата ни.